Сега пък се включваме пряко от Свищовско, където е Теодора Трифонова с един баща, който сам отглежда две момчета на 8 и 12 години. Повече от тази история, Теди, ти си. Добро утро от село Деляновци, Свищовско. Както и ти, Косио, каза, намираме се в дома на семейство Стефанови. Това е Ангел, който е на 8 години, неговия по-голям брат Стефан, който е на 12 години и е в 6-ти клас, и Евгений, техния баща. Това са семейство Стефанови. Евгений сам отглежда двете си деца с 80 лева на месец. Това е част от сумата, която той получава като заплащане, като огняр тук в селото. Сега искам да ви покажа начина, по който живеят те тук. Това е едната стая, в която живеят. Има още две стаи в къщата, която е на близо 70 години и никога до сега не е била ремонтирана. Това е единствената им печка. Мисля, че тук е доста топло като цяло, тъй като те се отопляват с дърва. Но ето как изглежда покрива на къщата, която е доста стара. Той е пробит. И ето тук има един леген, който се пълни с вода, когато вали дъжд или сняг, както в момента се случва. А тук отзад, зад вратата, се намира единствения телевизор в къщата, който е доста стар и неработещ. Тук няма и компютър, а това е телевизора, който мисля, че на доста повече години, отколкото съм аз в момента. Сега ще разговаряме с семейство Стефанови. Добро утро! Как живеете? Как се живее с 80 лева? И как се издържат две деца? Много трудно, но пак успявам да се справя, като винаги са били изпратени на училище нахранени, като се върнат от училище пак е приготвена храна, която храна приготвям през почивните си дни и я консумираме цяла седмица. Какво приготвяте? Какво е? Например, боб ехния, леща ехния. Рядко от заплата на заплата изземам там по някой кремвище, някоя наденчка, да хапнате те. Вие ми споделихте преди прякото включване, че ето тези обувки, които са на Светослав, да. Тези обувки, вие ги шиете. Да. Сте ги шили няколко пъти? Много пъти съм ги шил, защото отиде на училище, върни са или отзад са скъсани, или отпред, шия ги, защото нямам средства да я закупя нови. И просто в тия дъждове, в тия снегове трябва да се придвижат до автобуса, за да заминат на училище. После не мога да ги изпратя. Къде е майката на вашите деца? За майката мога да кажа, че имам 13 години живот с нея. От тия 13 съм живял около 8 години, е била при децата си. Другите винаги е била с други мъже, е живяла на семейни начала. Идвала е при децата си през това време да ги види и пак обещава, че ще се върне при тях, че ще се оправим отношенията. Пак изчезва след време, пак не се връща с години. Всъщност, вие живеете само с вашата заплата, но двете деца би трябвало да получават детски, нали така? Да. В размер на 70 лева по 35 лева на дете. Получавате ли тези пари? Тия пари не съм ги получавал една година, като майката казва, че не може да ги дава детските, защото и трябва ли пари и на нея. Майка им получава детските? Да. И не им ги дава, така ли? Да, от една година, от 8 март имам случай, който живеехме миналата година, 2013 в къщата на майка й. И на 8 март се случи така, че децата ми разказаха при моето отсъствие какво става в къщата, че си води приятели,
черпат се, живеят си по цял ден, цигари, кафета, постоянно се влиза, се излиза. Всъщност майката живее в село Морава, което се намира на 7 км от село Деляновци. Сега ще попитам Светослав, те ходили ли са при майка си, искали ли са парите? Да, ходили сме много пъти, но тя не ги дава или заключена портата, или не пуска. Колко пъти сте ходили за последната година? Доста. Почти може казано всеки уикенд, почти. Какво ти каза майка ти, като говори с нея? Казва, че не ги изтеглила или вика, че ги похарчила за малки деца. А вие вървите... Кой още ви помага с парите? Дядо. Дядо? С неговата пенсия? Да. Която е в размер на колко? На 200 лева. Но те за какво отиват тези пари? За ток, за вода, за телефон домашен имаме и за хляб. Той купува хляба в къщата. Да. Всъщност, вие за да отидете до селото при майка си, вървите пеш, нали така? Не точно пеш, с колелето. Сте ходили няколко пъти. Да. Знам, че вие се опитвате да помагате с брат ти на баща ти. Да. Какво правите? Ходили сме, през лятната вакансия няколко пъти да събираме, търши суровини. Къде ги продавате? В село Морава. Какво правите с парите? Тати купува храна. Всъщност, семейство Стефанови в момента се отоплява на дърва. Както казах и в началото на това включване, тук в къщата е топло, но дърва имат само за една седмица. Така че след тази седмица вече, може би тук няма да е толкова топло, колкото е в момента. Сега ще разговаряме и с социалния работник от Свищов. Добро утро. Добро утро. Вие сте Милена? Аз съм Милена Илиева, директор на дирекция социално подпомагане град Свищов. Какво може да се направи за това семейство? Виждате условията, в които те живеят? Във връзка с семейните помощи за деца, които споменахте, че получава майката, законодателят е регламентирал, че по закон семейните помощи се получават от майката. Варианта бащата да получи семейните помощи, съда има изрично писмено съгласие от майката. В случая такова няма. Тъй като и бащата няма брак с майката на децата, вариантът да ги получава той е да потърси чрез съдебните власти и издръжката върху двете деца. Затова моят съвет е, както няколко пъти сме го консултирали, когато той идва в нашата служба, да се обърне към юрист, за да получи правна помощ за изготвянето на такъв иск. И след като вече съда разпореди и присъди издръжката на двете деца в негова полза, може да подаде молба декларация, за да получи семейните добавки за двете деца. Да, това е точно така, както вие казвате, но семейство Стефанови в случая те дори нямат пари за храна, още повече за юрист. Господин Стефанов е кандидатствал за месечна помощ, обаче му е липсвала необходимата 6-месечна регистрация в бюрото по труда. Както ние знаем и както се потвърждава нашата информация, той работи инцидентно, намира си работа. В момента също, доколкото знаем, той работи вече на постоянен трудов договор. Така че Има въпрос само от студиото. Да. Чувам ви, колеги. Да, Теди, ти поведе разговора в тази посока. Наистина социалните служби, наистина формално задълженията им не са такива, но не могат ли да се намесят, защото този човек децата ли да гледа, по юристи ли да обикаля, за да може по някакъв начин да може да им осигури някаква нормалност, доколкото може да има нормалност с 80 лева и с детски, които са 35 лева за първото дете. И също той не ги получава. Да, въпросът от студиото е, всъщност, виждате условията, в които живеят тези хора, работата, която работи бащата, парите, които взима с 80 лева да гледат тези две деца. Всъщност, вие нещо не можете ли да направите в тази насока, за да им помогнете, за да си взема парите човек? Във връзка с семейните помощи за деца ли става въпрос? Да. Ние сме го консултирали, но той трябва да се обърне за изготвянето на иск
към съда, тази инициатива е лично негова. Няма как ние да поемем този ангажимент. Може да го посъветваме, да се обърне към някой юрист. Ние сме го правили неколкократно, когато идва в нашата дирекция. Тоест, вие само можете да го посъветвате? Да. Теди, нека да питаме бащата дали е правил подобно нещо и да каже от какво има нужда в момента. Приема ли по някакъв начин помощи, защото видяхме, че покрива е зле, има нужда покрива да бъде поправен. Децата имат нужда от дрехи и от обувки, очевидно. Дали би приел помощи, евентуално ако се обадят хора, да може да ги свържем? Бихте ли приели помощи, ако хората решат да ви помогнат? И от какво имате нужда? Бих ги приел. Имам нужда, например, както тук виждате, покрива да ми се оправи малко, да се стигне къщата, за децата нещо. От какво се нуждаят децата? Децата се нуждаят от компютърче, от телевизор. Знам, че нямате пералня, няма и бойлер, с който децата да се къпят. Нито бойлер, Как се къпят децата? пералня. Децата е топла с бързовар вода, има бойлер, но в банята обаче той не работи. Нещо е станало и не работи. Трябва да се ремонтира. Топла е вода с бързовар и се изкъпват. Пералня, всичко пера на ръка. Всеки дневно го правя това. Додат ли си от училище, те са деца, винаги са изцапани, изпирам ги. Но въпреки трудностите, които преодолявам, пак се справям. Така че... А защо нищо не е предприел през съда? Ако иска някой да ме помогне... Въпросът, който е от студиото е защо нищо не сте направили през съда, не сте предприели никакви действия? Защото нямам никакви средства. С тези средства как един адвокат ми иска минимум 200 лева, за да... Вие колко получавате, работейки като какъв? Като огняр вземам 180 лева. Кога работите като... От 3 януари. А преди това работихте ли? Преди това бях на борса. Лято бях на морето, там се хванах сезонна работа 2 месеца. Върнах се, регистрирах се в бюрото. Вие имате и кредит. Имам кредит към Експрес Банк от 5000 лева, който кредит беше изтеглен за покриване на здравни осигуровки, за закупуване на децата, за колички, детски колелцета. Бях в този момент, когато изтеглих кредита в Свищов на работа, плащах квартира от 200 лева. Не бях си плащал наема около година, може би. Защо тежко живеете, но все пак се опитвате да се справите с ситуацията и да гледате двете си деца сам, с помощта на вашия баща, доколкото знам. Всеки, който иска да помогне на семейство Стефанови, може да го направи, като пише на нашия сайт или звънне в редакцията на BTV. Това е от нас. Благодарим ти, Теди. Аз си не мога да си представя, че може да има подобно цинично отношение от страна на майка към двете деца, да прибира помощите и да не се ангажира по никакъв начин, дори с контакт с тях. Просто за мен е наистина невероятно.